Нова схема за здравословно хранене на децата ще се прилага в България като страна членка на Европейския съюз от учебната 2017-2018 година. Целта е да се възпитават хранителни навици сред подрастващите. Разработката предвижда предлагането на плодове, зеленчуци и млечни продукти в училище, както и специални образователни програми, посветени на доброто хранене и начините на производство на храната. Единната схема обединява и оптимизира съществуващите проекти, от които през миналата година са се ползвали над 20 милиона деца. Въпреки че не са задължени, всичките 28 държави членки са посочили, че ще участват в инициативата през учебната 2017-2018 година. Според комисаря по въпросите на земеделието и развитието на селските райони Фил Хоган, схемата е изключително важна и ще окаже безценна подкрепа на милиони европейски ученици и хиляди земеделци във всяка държава членка. Заложено е децата в училищна възраст да получават с предимство пресни плодове, зеленчуци и мляко за пиене. Всяка държава може сама да определи дали да бъдат раздавани и преработени продукти като супи, плодови пюрета, сокове, кисели млека и сирена. Не се допускат обаче добавянето на захар, сол и мазнини, освен ако националните здравни органи разрешат ограниченото им използване. Изборът на продуктите зависи от тяхната сезонност, разнообразие и наличност, като предимство се отдава на продукти от Европейския съюз. Държавите членки могат да отдадат предпочитание на закупуването на местни или регионални продукти, биологични продукти, на късите вериги на доставка, екологичните предимства, както и на схемите за качество на селскостопанските продукти. Общо 250 милиона евро е финансирането от Европейския съюз за учебната 2017-2018 година. От тях около 150 милиона евро ще бъдат отпуснати за плодове и зеленчуци и 100 милиона евро за мляко. За България конкретно са заделени близо 2 милиона и 700 хиляди за плодове и зеленчуци и почти 1 милион и 200 хиляди евро за мляко.